Здравейте, аз съм Калоян и сега ви предлагам преди да започнем, понеже е вечер, така и така, знаете, малко да си раздвижим кръвта, за да може да си заработим яденето, което следва и малко си починем. Това нещо ще започнем в началото с едни кратки упражнения. Ето така. И покадаме функцията. Да. Така. Сега настрани. Хубаво е, нали? И сега кръговете на едната страна. Следват ръцете, в тях има крайниците, има застояла кръв и това е много хубаво упражнение за сърцето. Ето така да ги раздвижите, кръгове на едната и на другата страна. Сега внимавайте с съседите, може и така. Така, добре, сега заето тези стави. Така, може да е така да обърнете назад. После цялата ръка. Така, добре. Супер, за как се компютърш. Ето така. Покигане на пръст. Сега, следващото е упражнение за очите. Обаче то се прави без чула. И тях малко ще ги кръвоснабдим, за да им благодарим и на тях. Започваме с гледаме върха на носа. Междувежието. После правиме английското или македонското знаме. Тоест гледаме долу ляво, горе дясно, после по другия диагонал. После горе-долу и настрани. И сега бавни кръгове в едната посока и в другата посока. Добре. И сега си представяме, че сме в една хубава дъждовна гора. И изтишваме. И вдишваме. Питка от дърветата. И сега малко задържаме. Капе вода. И издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Малко задържаме. И бавно издишваме. Радвам се, че се раздвижихме заедно. Сега следва да правим няколко рецепти. Едната рецепта е за... А всъщност ще започнем с лютеница. Ако някой има някакви въпроси междувременно, да се чувства свободен да... Здравейте. И задава. Тази лютеница, която ще направим, изобщо всичките рецепти сега ще са сурови. Тоест, няма да са минали термична обработка, която да сте. Или поне такава ще е целта ни. Това ще го направим с цел, за да има повече ензими, витамини и невидими неща. Да. За тази лютеница ни трябват сушени чушки. Ето виждате сушени чушки, които са накиснати за няколко часа във вода, така че да омекнат. Трябва ни блендер и в случай ще използваме този блендер с бутал. Слагаме чушките. Ето така.
толкова много чушки до сега не се направи тази летеница. Надявам се да се получи добре. Ако нещо отсипваме част от количеството. Така се отваряме на блендера. И започваме. Аз наистина не ползвам сол. Защото не консумираш или по-скоро избягваш? Да, не че да не консумирам, но съм свикнал от малък да не ям с сол. Понякога ми се случва да ям сол, като има сложено в нещо, но киселото зеле също, макар че и то е доста безсолно, като правя. Не слагам, който иска, може да си слага. Мнението ми се солта. По принцип употребявам рядко, но не съм против. Мисъл, нямам концепция все още дали е добре и доколко е добре човек да употребява сол. Даже сега има един такъв камък сол и от време на време го грижа. Солта супер бързо се свиква да не я използваш. Да, да. Много солено. Да, и обратно също. Също това може да го ползваме като някаква база и над най-вече всеки може да си добави някакво чесенче или малко сол или оцет, да стане по-киселка. Да. Продължим с бомбоните. Наскоро правихме в едно училище с децата тази рецепта, само че тогава не използвахме лешници, ами кокосови стъркотини. Децата много се радваха, правиха, много, много добре беше и всъщност всеки ще може да си направи бомбон.
какъв си. И да обиде какъвто си иска, да. И той какъвто си иска, като ще е ограничен от състав. Но... Хубавото на тези бомбони е, че са сравнително ниско мазнини, защото всъщност на пропорциите мазнините са около 20%, 20-30%, което е много хубаво, защото едно от така, някои препоръки е сладкото да не се смесва с мазно, макар че това е сладко и мазно, всеки знае, това е едно от най-вкусните неща. Да, шоколади и всичко. И затова се стремихме да направим и такива бомбони, такъв тип, който да... сладкото да е доста повече. Това го знаем от едни наши приятели. Те имат такъв лечебен център и лятото, като бяхме в техния лечебен център на морето, и хората казват, ами ние сега... ядем повече, пък отслабваме. А те им бяха намалили много мазнините, иначе въглехидрати ядяха много. А това е Витерал. Лечебен център Витерал, може да си ги чува. Те даже правят съвсем без мазнини. А това също диетата 80-10-10? Да, това 80-10-10. 80-10-10 е 80 въглехидрати, 10 протеини и 10 мазнини. Като, нали, се смята, че това е такава селска. Едно време хората така се ядяли, когато е нямало цялото това изобилие, което в днешно време имаме. То това е 80-10-10, е всъщност калориите. 80% от сладко, 10% от маслини и 10% от белтечини. 80%. Да, 80%. Ами, да. Не, не само сладко. 80% сладкост на въглехидрата. Не е само сладко. Не, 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 не е само сладко. Да, да, какво? Да. И когато отидем да черпим тези бомбони, те свършват. Така се радваме, че бързо свършват. Сега само чакаме да дойде блендера изсушен, да. А лешниците накиснати ли са предварително или не? Те са само за... Не, лешниците да са накиснати, тях ще ги смелим на прах сега с... Няма. Да. А що не ги накисваме? Тези черупковите не винаги ги накисваме. Тях няма толкова инхибитори. И може да се позволим да... Най-много има по-бобите. Ама с това нещо май не всеки блендер може да се справи. С ненакиснатия. Може с чопър или с кафемелачка, макар че трябва на няколко пъти, но сега тук ще направим голямо количество. Те може и на по-едро да се сменят. Не е казано да са много на фитно. И разбира се, може да ги заменим с кокосови стратотини. Това всъщност става оригиналния архетип на бомбона, благодаря, с кокосови стратотини. А то рано може да се купи и брашно. Да. А те ще бъдат в самите бомбони или като отвън? В самите бомбони, а в кокосови ги оваряме. Тоест, сега ще смесим и ще умесим. И който иска да участва, има ръкавици и ще може да си умеси и да си оформи бомбон. Също аз забелявам, че ядеш предимно сурова храна. Да. Също това ли е твоята философия, докато си стигнал за здравословната храна? И защо? Да. Може би 90% е сурова храната, която ям. Това от няколко години насам. Мен просто готвената не ме влече. Защото... преди когато съм ял и готвена, като съм ял с готвена, ми става малко... Няма тая свежест, ама това е само за мен, сега на листото, може да не вържи. Липсва ми, като се наявам, то ми става едно такова, все едно съм си напълнил стомаха с храна, пък не съм усетил достатъчно свежестта й. Както много обичам, нали, морква цяло да го ям, защото като го издържа на салата, малко вече аромата му се губи.
скоро си правих с спиралайзер бяла ряпа, да видя дали ще стане. И става добре на спагети. Ще направя такава рецепта. Но вече в края, като я дояждах, аромата от ряпата отдавна се изпарил. Това не е станало така. То не е станало изведнъж при мене. Не е станало и по някакво такова насилие ми, съвсем както ме е привличало. И друго нещо въпросче. Забелявам, че също в твоите рецепти, да речем, почти липсват и подправки. Пък, примерно, за мен това е супер важно и аз не мога да си позволя нещо да направя и да не сложа поне една. Аз ползвам, не слагам подправки, ами не знам, явно в рецептите съм по-пестелив, ама иначе обичам да си слагам. И поне това, което съм видял. Да, може би наистина. Аз даже като снимах и рецепта за трошия, направих само с кръфьол. Ама това е само за показно, иначе човек може да слоя чушки, моркови и такива неща. Така че подправките си... И сега се надяваме да няма друг нещупен нещник. Казва, че бъдещите родители трябва да дадат лешници, за да могат да подготвят на като станат родители на децата си по-добри умове, мозъци. Така, и сега аз смиваме. Една. И
началото, ако може. Така че... Аз може да пита нещо брашно от трошка? Аз си имам брашно от трошка, което е около три пъти по-тъмно. Не знам защо. Защото сигурно е печен. Така ли? Да, това е... Да. Или това може... Това е много по-остро. И затова едното е 2-3 пъти по-скъпо от другото. Сървото по-скъпо. Може би за това не може би само сложих по-малко какао. Разбира се, може да не слагате, ако някой не иска. Най-често като черпиме по-широко, не слагаме какао, нали може някой да не яде деца. Макар че в днешно време децата много ще ядат. Всъщност тази рецепта, това са бомбони от няколко дървета, защото лешниците са дърво, какаото е дърво, рожково е дърво, палмите са никовите са дървета. Изобщо са се... Бомбони дръвчета. Да. И понеже това се растели се горе, това означава, че може да се дават тези бомбони на флегматици. Защото иначе, ако крайните хора с флегматици, които са, флегматици не в този отрицателния смисъл, ни като темперамент, нали има 4 темперамента. Тогава, на тях ще ги забавя още повече, защото, примерно, коренопорното дава семе на втората година. И то е по-близо до земята. Така че за децата, които са флегматици, и другите ще искат, да, ама... Така. Сега. Спрятам ръкави, който не е спрятно. И ще го умесим. Това се страхли се да се справя. Виждате, те така формите са много меки. Обезкостяването на формите, ако имат костилки. Thank you.
Така, ако някой иска може да се престраши, или да опита бомбона, или да вземе да ни помогне. Значи при нас мога да правим 5 големи бомбона и разиграваме на тонго. Тук ми струва, че това ще стигне за 3 бомбона. Да станем едни магнетични бомбони. Магнетичните лешници. Да. И слънчевият слънчевият да помогне. А как се получи като тесто с тази форми, защото знам, че за първ път продаш? Малко по-меко е. По-меко е, но... Те сега като постоят известно време... Ще стегна. Ще стегна. Това може да се използва и за плах на торта. Иска и още някой се случи, ще стане по-бързо. Айде, колко по-бързо да направим? Айде, кой ще направим бомбони? А, да, това се случва. А всъщност има овалването, много лесно се получава в една тавичка, ако се сложат всичките, така се наредят, поръсят се отдолу с кокоси отгоре, малко се развъртят, много бързо се овалване. Така е по-големи количества. А то може и... Тук някой може да дойде съм наистина. Който да се съм да се съмте. Затова си имал съм тези кузина. След малко ще почнем да ги правим по-големи. Основа нещо друго да използваш освен на форми, защото повечето рецепти за сурови и сладки неща, да речем, в 80% са форми. Еми преди сме правили на базата на повече ядки, ама пък тогава не с друго не сме. Може ли друг подсушен, просто може и с лини. С тафили също става. Да, с тафили, да, малко по-кисели става това. Да, и да, това може би зависи от тафили. Общо взето аз правя каквито сушени плодове има вкъщи и слагам каквото има. Киснати от малко. Да, да, да. И примерно сещам се сутринта. Сещам се сутринта, да, да, ще правя какво е опъта. Има и така. Този ми е проблем. Той ще го се глатава. Thank you.
теб, човек около такива бомбона може да изяде без да се притеснява. Зависи от какво да се притеснява. Това е секретно. Не, защото много зависи какво ще прави според мен, защото, примерно, аз съм забелязал, ако върша някаква така дейност, която малко да, то зависи от какъв период съм, защото понякога имам повече и не усещам, че съм изял повече, отколкото ще изразходя, но, примерно, ако ходиш на планина и цепиш дърва, можеш доста. Нали, а иначе, ако нямаш физическа много активност или емоционална, да. Иначе за закуска 25 на болна. Да. И на разбира се, сконцентрираните... Така ли доставаш? Не, обаче. Добре. Сконцентрираните сладки неща трябва да се внимава. А с селда пробвали ли сте? Виждал съм такава рецепта с селда? Не. Що става, като се, нали, като се свари в блендер, става много гъст. Такова леко тесто и вече като се добавят някакви неща. То по-добрия вариант е да не се вари. Аз съм пробвал само се кисне, но след това трябва хубаво да се откисне и... Няма ли особен такъв вкус? Ами като е варена, да, но като не е по-малко силен. Малко ние винаги е свързано с нещо леди и не е силен. Елдата ли? Да. Но винаги ще предпочита някаква ядка. Еми, повече хора са свикнали да консумират с варена, обаче сурова е поне за мен е по-вкусна. Сурова, но на кисната е ли? Да, само с кисна. Тя даже покълва по-дълго. Да, да, какво значи да се откисне? Ами, да стигна 12 часа. Също не стига. Само че става дума за сурова, защото голяма част от тялото, която се продава, не е сурова. Тя е печена. И примерно... Никъде не пише. Пише планширана, да. Ако е планширана, резултата не съм пробвал, но поне така съм чех, не е толкова добър. Защото тя не може толкова да е на поеми, не умеха толкова. Ето тук тия бомбони. Ако имат по-малко вода, нали, тя като изчезне, имат трайност, колкото са ставките в тях. Тоест, много. Особено не плавно, да, защото иначе ядки на топ, поне особено не като е свалян на отвечника. Ферментирано. Но ние сме държали, но не знам колко. Те мислят, че чак толкова не могат да се задържат. Не, не могат да се задържат. А сега всички продължават да са гладни и показваме третия. Да. Тя нали е само супер бързо. Да, тя е супер бързо. За трябва да. Така, следващата рецепта е третата, а тя не беше обявена, нали?
Тя също е много лесна, прави се от две съставки. Това е кашу, накиснато във вода за 4-5-6 часа. И само това се използва. Плюс трябва да извикаме Хронос, за да ни помогне. Хронос, знаете, това е съществото, което отговаря на за времето. Гръцката митология, бога на времето. Слагаме ето така. Видяхте, водата е колкото да покрие. Не, я сменяме преди да ги сложим. Не, тази е същата вода. Може преди това да ги измиеме, но тази си е... База, може да му слагате от тук нататък подправки, може да му слагате хранителна мая, може да го ползвате за много неща. Ами, това бяха рецептите. Ако по рецептите имате някакви въпроси. А тази, какво се получава? А това е сирене от кашу. Става. И виждате, много, много бързо. А в хладилника го държим 2-3 дни или? Не. После може да го държим в хладилник, за да изкара по-дълго време, но общо взето трябва да му се случи ферментацията. В хладилник също ще стане, но ще е малко по-бавно. То ще се надуе и ще се сгъсти много. А подправките след като е готово вече, след като е готово подправки може да сложим или да. Сега? Да, по-добре е даже да не е буркана, защото примерно отсипваме си колкото ще е дем. И тогава да се подобре. Да. Моето ферментира вече. Ето. Вижте, просто... Thank you.
аромата го усещам, че... Това ли нещо към вечера? Да. Аз искам да те питам, защо използваш употребия на Защо? Да, нещо, което изпадва в смисъл на контекста и много по-трудно се мая.